Здрасти. Здрасти. Как беше днешния ден? Добре. Хареса ли ти трасето? Да, приятно. С много бързи спускания, скорости. Първото не беше много приятно, но преживяхме. Що, много технично ли? Ами не технично, с износени гуми сами ме поднасяш повече, отколкото трябва. Ага, разбирам. Иначе конкуренцията как беше? Добре. Доста силна конкуренция. Като цяло да разбирам впечатление от трасето. Добро е, повече лентички трябва да слагат, защото ще се направя път, обаче по някое време се замисляш дали наистина се поправя път. Губил ли си се днес? Не изкърне. Общо впечатление от двата дена? И двете трасети са готини, скоростни, спускания, приятни изкачвания. Изключваме някои каменисти изкачвания, но като цяло да, много приятно трасе. Имаш ли нещо да предложиш да подобрим? Двата дена са горе-долу с еднакви километри. Днеска май е малко по-късно. Ако се изравнят, примерно двете са на 35 км. А не както вчера 40, днеска 27. Ага. Разбирам. Добре, мерси.